правя си моите неща, на никой мисля, че не преча. На вас пречи ли ви? Не. Дали църни очи немам там, а не минайте. Дали църни очи немам там, а не минайте. Прелудо, лудо, прелудо, полудело. Прелудо, лудо, прелудо, залюбило. Не съм най-добрият диджей. Нали, познавам диджей, познавам много. Това е много... Но пък ми харесва да пускам музика, пък знам си колко струвам, знам си харизмата и когато тя да пускам музика, аз по-скоро се забавлявам с хората, които са вътре, точно, отколкото да пускам музиката. Но това, какво значи добър диджей? Това зависи на каква публика, какъв стил, нали? В... Материята е много, много тънка и тук, защото да, обикновено когато хората отидат някъде, в някой клуб, бар, ако щеш, те очакват. Очакват да се забавляват. И главният виновник за това нещо е човек, който пуска музика. Дали те ще се забавляват или не. Те, ако не са решили да се забавляват... Ама значи, как да им го обясня на това? На аз да им кажа, толкова че... пъти съм го виждал хора, които са отишли някъде само да се тагнем, защото е много фемъс, нали, много популярно мястото и да се... И стоим сега, лекчко стоим. А има хора, които просто отиват с... и става купон. Да. Нали? Да. Естествено, че трябва някакси да усетиш кое им харесва, защото няма как да им пуснеш нещо, което да не им харесва. Нали? Примерно, човек, който слуша Моцарт, няма как да му пустим. Още аз мога и Моцарт да миксирам. Може, да. Ще бъдеш ли чуван от... Мани. Имате ли въпроси ви? Да, ти каза, че вашата музикална кариера сте несвали българска народна музика с хип-хоп. Да. Към коя по-опора област сте стремели или сте взимали повече идеи? Никога не сме се ограничавали в това, защото България е малка страна. Да. Но пък има много фолклорни области. И... Цели серия. Да, и никога не сме се ограничавали в това, да кажем сега, ще правим само родопска музика или само странджанска музика или северо-западна, там, северняшка, влашка музика. Пробваме, човек. Взимаме едно парче, или ще стане, или няма да стане. Имали сме ситуации, в които едно парче го правим 2 години. Сериозно? Да, преди да го пуснем, да излезе. Обаче от шопската някакси най-танцувално става нещата, най-грабва. Защото е бърза. Да, защото да. Е бърза, енергична е. Има, извинявам се за думата, има ташаци в цялата музика. Така че, родопската музика е тежка. Тя е бавна. Тя е да седнеш, да си сипеш една ракия. Или да си нарежеш салатка. И те за това такива са и хората. Бавни, прави. Цъкалъка, цъкалъка. Нали, върват си нещата. Шопската музика е бърза, енергична, има заряд в нея. Коя беше първата песен, която смесихте с хип-хоп? Първата песен с хип-хоп? Да. А не първата песен, която сме направили изобщо? Първата песен, която направихме изобщо, беше Пуста младост. А пък първата песен с хип-хоп, която тя ни е единствената. Ние до сега не сме направили друга. Е Желки. Желкия, в която се разказва за един търлеж и една костенурка. Защото търлежа е голям панкар, костенурката – бабичка. И сеща се панкара и бабичката и какво става? Цъкалъка, той я спъва, тя пада, докато пада, той я целва между очите, она се пищисва, ходи и се оплаква на арменския поп, не, на съдията горския. И той казва, виж какво, мама, ти си мома, така една... Сей си у вас, като не искаш да те целуват. Така. А той текст ви ли го направи? Текстът е от шопския край. Песента Желки. Но пък хип-хопа текста го написа Християн. Защото той, освен че е много интелигентен, много умен и много четящ и учещ се човек, той е и рапър. Първата група, в която той свири, като тинейджър още, е Логопед. И той е един от основателите. Те са били трима.
Илия, Радо и Християн. И DJ Darkstep им прави нали, битовете. Но после той се оттегля и прави Оратница. Как дойде идеята за песента Жилка, защото аз ходя в Българче и пея тази песен и учихме. И сега ме звучава познато, когато говорихте за нея. И като казахте самото име, разбрах, че е тя. Идеята дойде, когато още бяхме млада банда на 3-4 години и работехме с един ансамбъл Кипри. Кипри с Иляна Найденова, диригентка на ръководителка на ансамбъла, страхотна народна певица, невероятна. И тя ни я изпя за първ път тази песен. И ние си казахме, айде, ще я направим. И я правихме, но тя не звучи в момента в канала ни в YouTube. Тази песен не звучи по начина, по който я пеехме тогава с нея. Има промени много. Та Иляна е главната виновница тази песен да се случи в нашия репертуар. Иляна Найденова, може да я потърсиш, като я видиш. Yeah. Тя е една леля, много хубава. Кажете! Чували ли сте за групата Кан? Да, познаваме се, свирили сме заедно даже. Нещо повече? Много се... Аз казах и преди малко, че много се кефа на това, че излизат постоянно проекти, в които се прави експеримент с народната музика. Група Хан са страхотни. Много ме кефа. Така че дали фолклора ще се смеси с дъпстеп, с drum and bass, с хип-хоп или с рок, не мисля, че това нещо трябва да се рамкира. По-скоро то си върви в едно течение. Много съм за. Много ми харесва. Да, подкрепям ги момчетата. Страхотни са. Тъй като, нали, гайдар съм и ходя да представям инструмента, дали ще в училище, агенции, така нататък. И в крайна сметка всеки питам, може да опитам. Ти опитва ли се да свириш на гайда? Какви ти бяха първите впечатления? Никога! Не съм лапал муштука на гайдата. От този край съм. Аз съм от Чепеларе, там съм роден. Покрай мене винаги няма празник, не е имало празник, не е имало събитие, в което да няма гайди. Батко, до тук ми дошло от гайди. Бах ти ми изливите гайди! Няма как. Гайдата е страхотен инструмент, нали? Това е част от нас. Ние, в вените ни, на всеки един българин тече гайда. Ако щеш... Отиваш в чужбина, отиваш на горбет, отиваш да работиш в Англия за 10 паунда на час, да миеш чини, кенефи и какво ли още не. Но като чуеш гайдичка, ти става миличко, нали? Усещаш го това. Всеки един чук почувства това. Ако можеш да свириш? Не само да свириш, само да го чуеш. Защото музиката не е само това да можеш да работиш с нея и да я използваш. Музиката е такъв инструмент, че ти го усещаш, ти го чувстваш, ти го преживяваш. Гайдата е такъв инструмент. Много обичам гайди, но пък честно казано не мога да отида на концерт и да ми свират 40 минути гайди. Пищисвам се, разбираш ли? Отварям се фонтанелата, взимам въздух, пия уиски, напивам се, припадам и... Защото не мога, човек. Тежко ми става. Тежко ми става. Така е. Има и други инструменти. Да минем към другите. Гайдите вече са ясни. Аз искам да питам, имате ли си любима песен, която сте направили в Оратница? Има много любими песни. Нямам само една. Но пък, все пак аз ги пея тия песни вече 10 години, откакто сме ги направили, правиме и нови. И всяка песен ми е любима. Все пак това е моята група, това е моята банда, това е моето сърце там. Само един музикант може да ти каже колко много жертви дава за това, за да прави музика и за да има група. И тази група да съществува. Това като едно семейство. Ти като имаш семейство, се грижиш за него. Обичаш го. Даваш най-доброто от себе си. То да бъде окей. Okay. И има много любими песни. Всичките ми песни са ми любими. Но си имам една-две, които са ми по-така на сърце. Дето си ги пея с любов.
И те са? Едната е Малеле, а пък другата е... Ние много, много рядко я свим. Не, но тя е Хубава си моя горо. Всички знаете тази песен. Даже учим сега в 6-та клас. И аз си ги пея с особено настроение, такова едно, преповдигнато. Кажете нещо, че се ради полицай си малко. Металика или Мегадет? Със сигурност не Металика. За мен е Металика за една много посредствена група. Не знам защо толкова много хора им свалят звезди, те са известни, те са голяма работа, нали? И често пъти, когато отидем някъде да свидим за пръв път, и имаме технически райдър и си казваме, нали, това искаме това, това, това и това и това, това и това и това и това. И хората там ни казват, ама вие сте голяма работа. И я към табе, ама не сме Металика. Сещаш ли се? Защото Металика са вече, те не са име само. Металика са култура. Металика са бранд. Металика е нещо, което можеш да си го купиш. От бензиностанцията. Но за мен Металика не са групата, която е направила кой знае каква промяна в музиката в този мащаб. Аз не ги харесвам. Металика не е моята група. Макар че те правят също като нас. Взимат стари парчета и ги правят нов начин. Но пък не са моите. Не им се кефи. Ако трябва да избирам между Металика и Мегадет, по-скоро Мегадет. Макар че и те не са много. Но ще избера по-малкото лошо. Разбираш ли? И тук стигам и точно до това постоянното, което е истина, че музиката е индивидуално изживяване. Така е, всеки я чувства по различен начин. Да. И то, мисля, не сме днес кафе 3 в 1 да се харесаме на всички. Ало, продукта опозиционна. Аз не го пия. Не ми харесва изобщо целия този бранд на днес. Не го пия. Не ми харесва. Получавам сърцебиене. Пия еспресо. Много... Защото говорим за Megadeth, за Metallica, може да отидем на Iron Maiden, кои ли не, примерно. Не ми е това имената, а просто тези групи на това ниво, те са една фирма, това е бизнес, където има строго определени бизнес отношения, дори вътре в групата. Не си мислете, че ние сме първи дружки, всичко заедно, всеки се пътува по-отделно, понякога даже, нали? Да. Съвсем нормално. Хикс закъснява, има глоба. Ще ти разкажа една история. Металика свириха в България. Последния път, да. А нашия Християн е бачкал там. Помагал е с букинг агента. И... Да му направим нещо сега. Появяват се Металика и казват, ние искаме да пиеме френска вода, Перие. Не искаме да пиеме тук вашата българската вода. Искаме да пиеме френска вода. Не са пили никакъв алкохол. Само френска вода, Перие. Разбираш ли? Излизат тия рок динозаври, батко. Ние правим една яката метал музика. Може пием френска водичка. Кай честно, къде се намираш? Ти проповядваш някакви алкохолни истории, май. Аз много обичам алкохола. Много ми харесва. Имаме особена връзка с алкохол. Ние сме приятели. Не сме любовници или нещо. Но не злоупотребявам. Но да, не злоупотребявам. Имам си моите моменти, в които не пия. Нали? Но алкохол е стимул. Много банди се друсат, изпадат в депресии, самоубиват се, вокалисти, звезди, големи хора. Пък ние си пиеме. Наскоро, преди няколко месеца, сме седнали с Котарашки и пиеме биричка и се появява Кобо, който е китарист на група Пица. Ако сте слушали група Пица, най-вероятно не сте. Знаем за Меродия, дечка. Да, ама ще ви кажа за Пица. Те са Пица, Меродия, всичкото е да. Едното без другото не може.
И се появява Кобо и каза: момчета, виждате, защо така тук пиете, бе? Само пиете, бе. Това да не е някакъв такова градите имидж. И аз му казвам: не, бате, това е демидж. Когато се занимаваш с нещо много дълго време, не казвам, че 10 години са много дълго време, но на мен са ми влияли тези 10 години да имам група. Както и на всеки един от групата. Защото казах и това семейство. И ние се караме. Ние се псуваме. Ние пием заедно, забавляваме се, споделяме всичко. И в един момент трябва да се отпуснеш по един или друг начин. Алкохол е най-доброто средство да го направиш. Сега, За мен. Мен си ме кефи. Не се отпускам. И си... Нали, аз не съм го вярвал това, че ще го кажа някога, но в крайна сметка след 10 години разбираш, че си алкохолик. Разбира се, че се сигурам. Това е много образователно. Да. Просто... Всички музиканти пият. Ето не може да е сега. Всички музиканти пият. Мога да ви го кажа от личен опит. Нямам един приятел музикант, който да не пие. Не, имам един. Имам един. И той не е музикант, той е барбанист. Калин Велев. Чичо Калю. Той не пие, бе. Веднъж съм го видял как пие чаша вино. Веднъж за толкова време. Аз нещо друго искам да те попитам. Имате менеджерски договор с... Mm-hmm. Тим ли се казваш? Тим Гюбел, точно така. Това ме освобождава от ангажмента да търсите работа, участие. Той се занимава абсолютно да. Всичко с това. Така е. Ви правите музика. Но това ни го каза и той на нас. Каза: момчета, вашата работа да правите музика, а не да търсите кредит, да предлагате вашата музика. Да. И аз мисля, че той по това, от което съм запознат, нали, че той върши много добра работа. Смисъл, ви бяхте в Щатите, обиколихте Европа. Той ли прави тези? Навсякъде сме били. Да. Само в Африка и в Австралия още не сме сирили. Благодарение на него и на екипа, с който той работи. Защото той не е сам. Да. Сметка, но повечето от нещата ги прави той. Той си има контакт. Той живее в България и знае перфектно български, между друго. Той живее в България от 11 години. И работи с нас от 10 години. Говори български, има две деца, ще ти кажа. И ние е страхотен човек. Ние работиме с него, защото просто няма с кой друг да работим. Пък и не искаме, защото той е big motherfucker. И е най-добрият, който трябва да се появи е такъв белгиец от някъде, да хване една българска банда и да я влачи нагоре. Защото ние сме много зле, съвсем административно, ако щеш, културно, в това да прокламираме българската музика. Защото имаме страхотни музиканти, имаме страхотни артисти, имаме страхотни продукти, които може да излязат на пазара. А пък няма кой да ги бута тия продукти да бъдат там, на този пазар. Така че вие един ден, когато решите да се занимавате с музика, защото вече видях, че има хора, които го правят от вас, мога да ви кажа, че тегаво, бати. Тегаво е да си музикант в България, наистина е тегаво и наистина е трудно. Защото няма го е това белгиеца, дето да дойде и да ти каже, виж какво твоята работа да свириш и да правиш тази музика. Пък аз ще я продам. Дайте по един лайк, абонирайте се с камбанката и споделете видеото с вашите приятели.